да ги разкара. Зато и госпожи, госпожи и господа, живейте бързо и не се щадете от втора класа с страст и лекота. От времето гребете, че утре кой го знае, кой го знае. Днес слънцето ни все още свети, но айде да не се правим на поети и по повод, например, кризата в Гърция, да си правим илюзия, че няма да ни го нахлузат рано или късно. Но не се. Едно, две, три, четири. Пуф-паф, пуф-паф. На обикновения човек какво е? Пуф-паф, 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 пуф и паф.